Продължава кампанията ни за защита на потребителите от енергийните монополисти. Какво предвиждаме? Заедно с омбудсмана на България и Асоциация активни потребители ще внесем вашите сигнали и оплаквания в Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, която е в правото си да изисква евентуални промени в общите условия на електроразпределителните дружества. Те са монополисти, които едва ли ние ще го правим без наместа на правителство и така нататък. Да ви кажа, защото те си надписат как си искат и така. При нашите проучвания се натъкнахме на странен казус. Хиляди потребители заплащат електроенергията само по дневната тарифа. От ЕРП-тата получават различни обяснения, като най-абсурдното е това в Пловдив, че гражданите искали сами да плащат по-високата цена. Оказва се, че за да ви отчитат на дневна и нощна тарифа, трябва да подадете лично заявление, че и да платите 23 лева. Държавната комисия за енергийно и водно регулиране утвърждава тарифи, тарифни структури и за трите електроразпределителни и електроснабдителни по-скоро компании са утвърдени тарифа с нощна и дневна скала и еднотарифна цена. В общите условия за ползване на електроразпределителните мрежи е регламентирано и на трите електроразпределителни дружества, че вида на скалата, която се използва, се избира от потребителя. За мен тук възниква въпроса по какъв начин потребителя избира тази скала и прилагането на тази скала. В много от случаите партидите на отделните потребители са открити много отдавна и би трябвало в самото досие на самия клиент да фигурира негов подпис срещу избора на по какъв начин да му бъде тарифирано електрическата енергия, какви цени да бъдат прилагани. Така че ако потребителя не е направил избор, няма причина да му бъде прилагана само едната цена, която е определена по скала с една цена, тъй като тя е по-висока и тя всъщност и при трите дружества се равнява на цената на дневната скала, на дневната тарифа по двутарифната скала. Колко изгодно за монополистите. При еднотарифната скала е избрана по-високата цена, а не осреднена между дневната и нощната, например, в ущърб на потребителите. Но как е определена цената на услугата за отчитане по две тарифи? Защо точно 23 или 28 лева? Каква е логиката? Аргументирана ли е тази цена? Не виждам логика в това нещо. Имат логика това да бъде направено само ако човек променя тарифността си по собствено желание. И в един момент е посочил една тарифа и после е решил, че трябва да мине към другата скала, другия начин на формиране, да речем не една цена, две цени, при които имайте предвид, че тарифните структури, те се предлагат от самите дружества и се утвърждават от Държавната комисия на различни ценови периоди. Ако в момента стоят по този начин нещата, в един друг ценови период може да има друга тарифна структура и тогава има някаква логика потребителя, следейки тези неща, да търси за себе си съобразно своето потребление най-изгодното за себе си, като цена и като начин на тарифиране. Потребителите също не са невинни. Само в Западна България за една година са откраднати 20 милиона киловатт-часа ток. Тях ги плащаме ние, коректните платци. Действително се краде енергия. Това са факти, които не могат да бъдат отречени. И хората трябва да знаят, че това е престъпление като кражба на една движима вещ. И то се преследва от закона по същия начин, тъй като закона приравнява енергията на движима вещ. Друг е проблема с залавянето на извършителя, което е доста сложно, и със събирането на доказателства във връзка с тази кражба. Така че при положение, че се съберат доказателства, че бъде заловен извършителя, той може да бъде съден и по реда на Наказателния кодекс. При по-малък размер може, разбира се, да мине с административна санкция, глоба, но в големи размери може да понесе сериозна наказателна отговорност, включително и лишаване от свобода, макар и ако няма други такива производства срещу него, да е условно или вече по преценка на съда според тежестта на извършеното деяние.
Обръщаме се към Държавната комисия за енергийно и водно регулиране и електроразпределителните дружества. Дайте право на потребителите да плащат тока на дневна и нощна тарифа и то срещу разумна цена на услугата. Ако и вие имате проблеми с енергийните монополисти, сега е моментът да ни напишете.